Такава детски, колко струва? Аз имам дъщеря. Не, той го е правил това. Това е човек, който прави антените, това мъж. И той го е правил всичко, той си го е правил. Аз по принцип не правя такива. Всичко гледат него. Може да питам нещо? С едно бандитче двойчета съм. Това ни е известно. Дени, как се носите? Много апарат е много лесно. Ето ти го учи, виж как ги носят другите. Аз му показах оня бат, Я да снимаме чичкото, как да носи. Дълбоко дели, тук най-дълбоко, тук по-плитко дели. Това ме интересува, ще да ни разговаряш да защава турска нация. Ама тогава да сме Имаше да бръмкаш. Нали толкова ли ще да бръмкаш? имаш спордила как ми да поръчката и споръчването. Не мазано. Това се самова. Не е страшно, я сега ждоти други деца. Его е малкият. Кали, вие от колко време се знаете? Не като вълка. Ето е вълка. Това ще така преграхнало, бе. Това войновката ли е? Какво е това? Твърди, че не е един към лице. Това ли е? Да, това не е било платка. Да забелезнал това, като и той... Аз като изтръгвал някакъв и слагал него, той преправя там, нали? Пипка ли на това? Мен ме е срам да правя апарати от бокуци. Това ми е любимото занимание. Те от неговия роим се окошчето за бокук избирам там колко трябва. Същата работа и с Миладин. Отпадъчни материали, брат. И одим на вторични суровини. Ама аз не мога толкова да не влиза до мен. Това се струва. Не струва. Тук има железа втори род. Ти в момента на маската... Дени, виж там бе, тати. Слушай, ела тук. Сега. Това е машина с двойна. Слушай, бе. Слушай, внимателно няма да повтарям. Ай, сега тати ще сня. Ева, то слънцето ви. Ей! Това сигнал или... Стига, бе. Студен си. Стига си. Сега ще имам там да сте. Трябва да ги споря всичките апарати, иначе не мога да се разпочва. А сам ли трябва да ходиш да търсиш? Сам трябва да ходиш да търсиш. Като дойде до тебе, удри с лопатата. За пари да не ми звънат и зъри. Само кой ще дава. Ама... Какво става? Някак да го пропусна. Да бе, тук под вода. Меди ми нига дълки. Айде, така на декември.
Това е мярката там. 25 см. Какво? Не знам, 30 май. Някаква монета има. Лопатата му дайте. Дай да сложим, искам да пробваме тази машина. Теме ли? Това не е... После пак ще пробвай с цената. Малко. Но какво сложите? Така. Ето тук ги балансира, къде че малко. Отгоре, тук е, значи навсякъде е мръсно, е там отгоре, ето отгоре. На колко? На 25 ли? Да. Няма да е малко. Нека го напълно до края. Няма да го чуя. Дай по-нагоре. Отгоре ме друг си. Е така го карай, станеш ли? Не знам колко къде бях сложил. Коло, ая, ходи. Я ще ги бъде. Да, ще имаш така. Взимаш парата. Има, обаче не мога да разстроя. Това по-хубаво разстроя, аз не мога да такова. Той е драг, бе. Добре го чувам. По-добре от това. Браво, много че 6. Гаричето пите ли го? Баща ли го? За мене си ги лови, ама за другите не го лови. За мене си ги лови аз. Влезе в сила началото на февруари месец. Жалбата сме я подали в началото на май. Пристигнала е в Министерството на културата. Има входящ номер. Изпратена е в Върховен административен съд, но към днешна дата още няма образовано дело. В момента, в който бъде образовано дело, а това след като бъде образовано, някъде до 2 седмици това ще бъде насрочено, това ще го отразим на сайта, ще го коментираме. Самата жалба има в сайта публикувана, тя е доста такова помисля, защото е сериозна материя. Какво ще стане за нас? Дали Върховен съд ще отмени тази част на наредбата или няма, не е толкова важно. По-важно е
и какви ще са мотивите на съда. Какво ще каже съда за притежателите на метални детектори? Трябва ли да ги регистрират? Не трябва ли да ги регистрират? Ако трябва да ги регистрират, как да стане това? Тия неща ще бъдат записани в мотиви. Затова е важно това дело да върви. Крайно няма толкова голямо значение дали ще бъде отменена члена от наредбата или не. Защото той е вече последната стъпка, която ако нас не ни удовлетворява, следва едно дело пред Европейски съд, където мисля, че няма как да не бъде разрешен по правилен начин. Но всичко това изисква време и така или иначе трябва това време да се изчака. Няма как да стане по друг начин. Това е което мога да кажа. Илия каза, който има въпроси, няма проблеми, всеки пита, на всеки отговарям, то не само за металната ръса, че аз така съм си. Който има въпроси, пита казва. Така че, колеги, който ти го вълнува, сега е момента да зададе въпрос. Ако няма въпроси, вече проминаваме по дневния ред. Тестове на метал детектори, производители има, томбола ще има, тук доколкото разбрах. И така, до вечера. Вечера ще има официална вечеря. Малко ще изтеглим по-рано. Може да изтеглим малко по-рано, казват. Неофициално напиване, кога ще... След половин час. Така че, защото щом няма въпроси, приключваме официално начало. Да, предложение. Нещо не може да се преборим с тази съдебна система. Може би трябва да преминем по въпроса, както много други лобита, които искат да им прекарат съответните законите, си правят партия. Аз предполагам, че в България над 300 000 души могат да се включат в тази партия и да си прокараме това, което, както е в другите европейски държави. Виж сега, гледам да събора сме тук, не сме много хора. 300 000 е много голямо. Ще станем всички да си направим партия, да направим закона както искаме. На момента, мисля, че нямаме нужния потенциал за партия. Направим това, ние сме се и събрали първото, което да правим партия. Нали? Дърветата.